Здравейте хора, казвам се Николай Орданов, треньор съм в CrossFit Сердика, вече трета година и дойдох в този курс с очакване да се научат много хубави знания, насочени към професионалния спорт и към високо спортно майсторство. Така както бях дошъл с такива очаквания, така и беше, научи се доста, преговорихме доста неща, които ги знаеме и направихме някои тестове, които бяха доста интересни, които лично аз мисля да ги прилагам в моята практика с моите клиенти, за което се радвам и се надявам все повече хора да посещават този курс, които са решили да се занимават професионално с треньорска дейност.